съставяне на правителство и какво трябва да предприемат и ГЕРБ и ППДБ? Вие как мислите? Точно вие какво мислите? Ние го казахме, че трябва да направят правителство. Аз не мога да разбера всички тези обяснения, които валят и размяна на кой сме по-приятели. Нали? Отдавна и казах и на двамата съм приятел, но приятел съм на България. И затова всичко се е случило и сме работили с тях. Заради България и заради хората. Христо Иванов, не мога да разбера какво обяснява точно за това споразумение, при условие, че текста, за който се говори, лично сме го написали с Кирил Петков и е съгласуван с ГЕРБ. И ние нямахме никаква претенция към това споразумение и всичко беше изяснено. Благодаря на моя приятел Кирил, че го потвърди, че това не е тема и ДПС не е било тема. Чухте го в телевизията, че няма тема с тази точка. Има две други точки, нали, за службите и за следствената тайна, които са спорили. За службите не мога да разбера каква е точно темата. Трябва да знаете истината. Два пъти имало решение за смяна на шефа на ДАНС. Два пъти. Първо с генерал Атанасов, нали, който обмисля един месец и отказа да стане шеф на ДАНС. И след това с кандидатура на съветника на Денков, Веселин Марков, на която Кирил Петков се противопостави след време. Първо беше съгласен. За нас от ДПС службите работят изключително добре с нашите евроатлантически партньори, структурирани са добре и в персонален състав няма нужда от никаква смяна. Смятаме, че тези началници на тези служби работят по най-добрия начин с западните партньори и ДПС седи да си останат, докато има доверието на нашите западни партньори. Защото службите не могат да работят без това доверие, защото сме част от една система с нашите евроатлантически партньори. Затова това желание да се овладяват политически службите не го разбирам. За момента има едно политическо назначение в ДАНС и то е на Петър Петров, депутат от ППДБ. Други политически назначения, както виждате, няма. Желание за овладяване на службите има, както се вижда. Можеха да поемат отговорност лицата си в лицето на генерал Атанасов и Веселин Марков. Не го направиха. Не мога да разбера къде им е проблема, дали е до юли, дали е едукация и какви структурни промени. Няма какво да се прави с това нещо, но това си е тяхно решение на двете партии. Ние не сме го коментирали. За следствената тайна, че не са се разбрали, си е тяхно решение. Ние щяхме да сме против, което е абсурдно. Това нарушава абсолютно всичко по делата. Как се изнася следствена тайна тук и какво ще продължи делото? Абсурдно. Това е изключително неграмотно, но след като видях, че хората, с които правихме Конституцията, не знае какво се прави с мандата, нали? Аз това впечатление го имам, че те не ги разбират тези неща. Още като правихме Конституцията, се налагаше да им помагаме изключително много. Цялата Конституция реално е направена от Христо Иванов и Славов с наше участие. Борисов само подкрепеше. Христо е бил всеки ден в моя кабинет и сме писали Конституцията и му казах преди две седмици. Номера му с врага ДПС няма да мине. След като ми разви пред мене как иска избори, защото не му се случват нещата с промените. Главен прокурор, шеф на административния съд, шеф на КОМПИ, защото той има само една цел – овладяването на тези позиции, ползата на олигархията. Ние казахме, че в това ще бъдем абсолютно против и съда за думите си. Ако олигархията иска да превземе съдебната власт, с всички демократични средства ние ще го спрем. Това нещо, бъдете убедени. Ето в споразумението казахме. Така, съгласихме се с текста, който да бъде. Реално, лъжата трябва да свърши по тази тема. Те с Възраждане не могат да работят ППДБ, винаги са го декларирали пред вас. Ние не можем да работим с Възраждане също. БСП има решение на Борисов на неговия конгрес да не работи. Сколко става, колеги? Както казаха ППДБ, моля ви да не се вписва, че е с ДПС, то е ясно, че сте вие. Не! Хората на ДПС не са втора класа. Те са първа класа, като всички други български граждани и ние ще седиме като техни представители на масата и когато искат нашата подкрепа, ще я взимат на масата пред всички вас и пред нашите избиратели. Господин Певски, какво реално трябва да се случи от тук нататък и как виждате изхода от тази ситуация, в която едни правят отвод, Мария Габриел е вече премиер? Отвод не може да се прави. Има мандат с Мария Габриел премиер. Сега, ако искат да си се извиняват, да си прощават, да не за прошка мина, да си решават. Това са си тецки работи техни.
каквото да бъдат отговорни към държавата, да решават какво ще правят. Но като ги наблюдавам, всичко, което си изговориха, нищо старо не е забравено. Върнахме се преди 9 месеца. Всичко това го прави само един човек. И това е Христо Иванов, който иска избори, колеги. Защото не го устройва. За него няма смисъл вече да остава. Знаете, че резултатите им падат. Те искат избори да взриват, за да могат, каквото могат да вземат на предсрочни парламентарни избори. Христо Иванов вижда, че не може да увладее съдебната власт. След всичките му ходения нагоре-надолу и срещания по разни странни кабинети с хора от съдебната власт и плетене на всякакви игри с олигарсите, и за това той иска избори. Трябва да си кажем, човека, който в момента хвърля България в избори без време, се казва Христо Иванов. Трябва неговите партньори да се събудат в лицето на Кирил Петков, Асен, Наско, да седнат с него и да кажат: Христо, седни си на столчето и не дей да буташ България без времето. Само това трябва да се случи. Благодаря.